Здравейте, зрители и приятели на Язовурче! Как ви се отрази прехода от ваканция към училище? На нас не толкова зле. Даже много добре. Вече не беше домашняло за приятелите и учителите. Но сега сме заедно и затова всичко ще е наред. Всичко ще е наред и в този брой на Язовурче. И за днес ви обещаваме много срещи с нови и стари приятели. Деца таланти от всички краища на България. Сега започваме с първите изпълнения за днес. Добра среща и в град Хисария. За нас беше приятна изненада това, че доведохте два състава от възрастни и от деца. Постигнали сте приемственост във вашето читалище? Да, разбира се, това и за мен е голяма радост, тъй като няма по-голяма награда за един преподавател от това, което вижда на среща и което е реализирано. И аз също много се радвам, че децата са много талантливи, възприемат и имат такива добри резултати. 4 златни медала за възпитаници на един ръководител почти не се е случвало. Как го приемате този факт? Ами ние свикнахме сякаш напоследък да печелим медали, защото двата златни медала на индивидуалните изпълнители не са случайност. Те имат преди това още по няколко завоювани от други конкурси национални. И затова мисля, че доказаха и днес какво могат. И аз също много се радвам.
Много ли се притесняваше на сцената? Ами, честно казано, не се притеснявах толкова много. Търпях, но обаче когато отидох зад сцената, просто не се изтърпях и се разплаках. По-лесно ли е в група или по-трудно? Еми, не знам, зависи какви песни пееш. Помагате ли си в състава? Еми, разбира се, че си помагаме. Много ли репетирате? Ами не, веднъж в седмицата. И това ви е достатъчно? Да. Браво, много сте талантливи. Петя, няколко думи и за теб. Ти от кога се занимаваш с фолклор? От първи клас се занимавам с фолклорни песни и от тогава съм тръгнала по конкурси и наградите и така. Имаш ли в семейството певец или певица, които да наследиш? Баба Калинка. Да, баба ми, която тя също е в автентичния групата да, за автентичен фолклор. Вкъщи пеете ли двете? Да, в свободното време. Какъв репертуар представяте? Ами тъй като град Пещера е на кръстопът, така да се каже, по отношение на фолклорните области, има влияние много и затова сме застъпили в репертуара песни и родопски, и пирински, македонски, тракийски, пазарджишки, по-голяма част, които Петя изпълнява. Богатния репертуар. Имаме малко и шопски дори, така че ни е разнообразен репертуара. Прекрасно е, че в България има толкова много талантливи деца. Убедихме се, че децата от вокална група Чучулига наистина пеят като сладкопойни чучулиги. Пожелаваме им да постигнат още много успехи. А сега насочваме вниманието ви към танцовото изкуство. We'll be right back.
Загадка. И за септември имаме загадка за вас. Тя не е никак трудна, но изисква да проявите находчивост. Как от триъгълник с едно рязане на ножицата можем да получим четириъгъл? Видяхте и чухте загадката за месец септември. Нашият съвет е да си нарисувате триъгълник, да го разгледате спокойно. И да решите как може да се превърне в правоъгълник. Това е начина да стигнете до отговора на загадката за месец септември. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване и Изворче. Телефонният ни номер е 062 62 34 64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. Тук има и още една важна информация. Има краен срок. Той е до края на месец септември. В днешния брой на рубриката Видеозапознанство ще ви представим децата от детски танцов състав Детелини. Съставът е от морската столица на България, Варна. И беше номиниран за Гран При и Златен Орфей от петото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2014. Oh,
Работим с децата вече 13-14 години и трябва да ви кажа, че чистият фолклор и бистрият извор много трудно се намират в днешно време. Стремим се да предаваме на децата автентични хора и да запазим това, което сме получили като наследство от нашите деди, от нашия народ. И смятам определено, че това, което знаем, което можем, е загубено, спечелено е, ако го оставим и предадем на децата. Това е мисия и отговорност. Защо се заехте с нея? Първо, защото обичам много българския фолклор. Обичам да работя с деца и искам всичко, което знам и съм научила от възрастните хора, да мога да го предам на децата и да може да се съхрани и да се запаси. Нека децата да се представят. Как се казваш? Аз съм Илана Мария Митева, на 13 години съм. В момента златния медал е върху теб. Как се чувстваш в този момент? Ами, много съм щастлива, защото аз танцувам много отскоро, имам само 3 концерта с този състав и за мен е голяма чест. За теб какво е фолклора? За мен фолклора е традиция на българите и аз за това го тренирам фолклор, защото ви харесва и трябва да се предава от поколение на поколение, за да може да запазим българската традиция, която е да се играят народни танци и да се пеят народни песни. И мисля, че това е много приятно нещо и фолклора на мен ми допада и тренира просто за удоволствие. Много се радвам, че мислиш точно по този начин. Как се казваш ти? Александър Дянов Любчев. А ти? Аз съм Кристияна Пламенова Маркова. Кристияна, ти защо се захвана с народни танци? Ми, просто харесва ми. Репертуара? Ами, репертуара си го подбираме с колегите. Още 2 колеги сме. Работим, защото сме много деца. Не можем... Колко деца? Ами, 80-120 там. Колко деца имаме. А тук колко доведохте? Тук доведохме 86. Впечатляващо наистина. Благодарим. Използвам случая на родителите и на директорското тяло на нашето училище, които много сериозно ни помагат. И не ни липсва нищо. В смисъл, когато готвим костюми и музики, благодарим и на тях. Аз ви честитя този Златен Орфей. Тази номинация означава, че на второ класиране ще се борите за гран-прито на шампионата. Мотивиращо ли действат такива награди на състава? Как го усещате вие? Много мотивиращо. Това предизвиква децата с още по-голямо желание да идват в залата и да продължават да учат все нови и нови неща, за да могат да участват на повече концерти. Развълнувани сте много. Да. Ами, благодарим и за... на вас, организаторите, които сте се постарали така сериозно, защото аз специално няма място, където да не съм ходил по света да работя, да преподавам. И виждам, че вече влизаме в крак и наистина достойно можем да кажем, че сме в Европа, след като вече стигаме тяхните фестивали. Благодаря ви, надявам се, че се чувствахте добре по време на пребиваването си във Велико Търново. Много се радвам, че се срещнахме и запознахме и надявам се нашите творчески отношения за напред да продължат. Можем да си бъдем полезни и за напред. До нови срещи. Желая на децата същите успехи да постигат и дори по-високи и да не се отказвате от фолклора, нали? Да.
вече сме съвсем в края на днешната ни среща. Това налага да се разделим. Гледайте ни отново и следващата седмица. Довиждане и до скоро. Когато ще се видим отново.